Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, добър вечер. Дали се чуваме добре? Добре дошли в централните хали на инициализация на Украинско-български дискусионен форум. Първо, от името на посолство на Украина, искам да благодаря директора на централните хали, господин Драгомир Димитров, за любезно предоставена площадка на представяне на нашия проект, като и за последователна подкрепа на Украина, която вие ни давате за всички наши инициативи. Благодарим ви от сърце. Също така благодарности и на чудесен екип от Институт по литературата на БАН, на госпожа Елка Трайкова, доцент и доктор, професор Михаил Неделчев, доцент Мариета Гергинова, нашия колега преподавател от Софийския университет, доцент Владимир Колев. И очакваме да се включат и колегите от Украина, които са също част от екипа, които са работили по проекта. Доцент Олга Сорока, преподавател в Близкия университет, катедра по славистика, и Остап Сливински от Украинския католически университет, известен преводач, литературовед и един от най-добрите познавачи на българската литература в Украина. И благодарение на всички вас, че в такъв брой дойдохте днес, да си отделихте време да се присъедините към нашия проект. През далечната 1919 година в София започна да излиза списание Украинско-български преглед. И това списание се появи благодарение на усилия на украинските дипломати, сътрудничали с българските интелектуалци. Те имаха целта да разкажат за Украина и да я направят по-близка и по-разбираема за българско общество тогава, както и да развиват двустранното сътрудничество в различни сфери, а най-напред в хуманитарната сфера. Днес започваме работа на дискусионен клуб като нова форма на реинкарниран стария проект, така наречен Украинско-български преглед 2 в 21 век. И отново той се явява като резултат на тясното сътрудничество между Украинското посолство и видни български учени. И със същата цел, както и преди 108 години, да запознаваме с непознатите теми, факти, невероятни открития от последни изследвания за връзки между Украина и България и тяхната роля и място в европейския контекст. Благодарим всички гости и с удоволствие каня госпожа посланник на Украина, нейното превъзходителство Олеся Ивашчук, за приветствено гостина. Здравейте на всички много уважаеми гости, скъпи приятели. За мен е истинска чест и радост днес да ви приветствам и да открия поредница от срещи дискусии, посветени на украинските български връзки. Позволете ми най-напред да изкажа благодарност към инициативната група за това ценно начинание, както и към всички вас за подкрепата и съпричастността към проекта. Украина и България последователно и с постоянство работят за укрепване на приятелство, за дълбочаване на традициите, за нашето общо наследство. Дискусионният клуб Украинско-български преглед е естествено продължение на една от значима инициатива, започнала преди 107 години. Тогава, в начало на 20 век в София, украински дипломати заедно с екип от български интелектуалци започват да издават списание Украинско-български преглед. Именно чрез тази платформа на украински български преглед от
1919 година се поставя началото на по-широк процес за взаимно опознаването на културен обмен между украинците и българи. Украина, като млада европейска държава, се е нуждаела от достойно и ясно представяне. Както и украинската култура, история и литература, като неразделна част от европейското наследство и богатство. Нужна е била и нова качествена перспектива, свободна от имперски наслоения, опити за заличаване и манипулиране за информация. Именно в тази посока започна да работи инициативна група, да обединява интелектуалци и да подпомогат нови запознанства. Да популяризира научните открития и постижения и да насърчава диалога между учените и общество и да представя украинските българските връзки в заслужена съвременна светлина чрез прочит на независими изследвания и експертни анализи. И много се радвам, че днес екип искам да подчертая, много активен екип на посолството, позовавайка да си положителен опит на предшественица и продължавам да надгражда корпус на новите знания за украинско-българското сътрудничество и взаимно запознаване. Също така искам да подчертая, че на вечерието, на 4-та годишнина от передната имперска агресия на Русия срещу Украина, в условията на изключително сложна геополитическа среда, нуждата гласът на истината да се чува ясно е по-голяма от всякога. Това трябва да бъде глас на знание, разум и мъдрост. 12 години от началото на хибридна руска война срещу Украина и Европа ни задължават да говорим безкомпромисно за справедливост и правила като основа на нашето общо и нашето стабилно бъдеще. Благодаря ви за внимание, пожелавам ползотворна днешна дискусия и много нови интересни срещи на почитатели на клуба Украинско-български преглед. Благодаря ви за това. Благодарим ви, госпожо посланик. И сега, преминавайки към модерацията на събития, така си осъзнах, че когато започвахме сътрудничество, преди май повече 10 години, точно 10, не можах да си представя, че ще стигнем до тук и че ще правим едно такова събитие и че ще можем да представим резултатите от невероятна работа на екипа на литературоведи, които са изложени тук, ето всички монографии, сборници на конференции. И това е невероятен фундамент. Като първо за фундамент, който сме открили, нали, и фундамента, който се надгражда. И всъщност, само гледайки тези издания, може да разберем какво богатство притежаваме. И искам да споделя как всъщност и стигнахме до идея да започнем работа на дискусионен клуб. В продължение на няколко последни години имаше много научни конференции, срещи, семинари и абсолютно стана ясно, че това академична тази среда не е достатъчна, че има голям интерес от общественост и че има желание от самите реномирани учени да споделят това, което са открили, това, което вече знаят и това, което искат да разкажат на по-широката аудитория. И понеже украинско-български преглед ние го открихме и го спасихме от разрушаване, от изчезване 2020 година, нали?
Тогава нямахме възможност поради COVID да направим голяма промоция, но беше невероятно откриване. Това, че намерихме всички 17 числа и че заедно успяхме да го издадем като репринтно издание и да отдадем почет на невероятен екип на хора, които искаха да градят приятелство, разбирателство, които вярваха в справедливостта, които вярваха в това, че Европа има право, има шанс да гради мир, справедлив мир и спокойна среда. Всички знаем какво е станало, но очевидно съвсем малко учим от история, но въпросът тук е защо малко учим от история и защо всички тези усилия бяха скрити от общественост по време на комунистическия режим. Защо всички архиви на дейността на украинските дипломати, на украинската иммиграция, дори на българските интелектуалци от това време, които са се занимавали с Украйна, защо всичко това е било под забрана за изследване до 1995 година. И да, това, което е направено, е голяма стъпка напред, за да вече може, позовавайки се на здрава основа, тази част от нашата обща история, от нашите културните връзки, да бъде част от общественото знание и вече да не може да бъдем манипулирани по тези теми. И това, което исках да подчертая, че всъщност след руската агресия срещу Украйна и особено след пълномащабно нахлуване на руските войски в Украйна 1922 година, цял свят направо вече безрезервно разбра, че една държава агресор не иска да се откаже от своето имперско естество и че на дневния ред е тема деколонизация. Деколонизация от руския имперския наратив в науката и в други хуманитарни сфери. Деколонизация на украинската култура, литература, история, езика и дори менталитета. Защото предишните знания за Украйна в България и в Европа като цяло и по света не се оказа да е способно да обясни причините на руската агресия. Защото това колективно знаене за Украйна е било формирано по съветско-комунистическо време. И тук може би и въпроса към Украйна за малко забавено темпо през 90-те и начало на нулевите, защо нямаше необходима динамика в промоция на истинска украинска история, култура и ново позициониране на международната арена. Но както и да е, сега е абсолютно актуално като тема и като направление всички да се обединяваме, понеже европейската отбрана за Украйна и европейското бъдеще е немислимо без Украйна. И още няколко думи, защо започваме от литература. Точно тази наша поредица от срещи. Защото благодарение на Института на литература на БАН, те всъщност станаха пионери при осмислене на украинско-български културни, литературни, хуманитарни връзки и всъщност са в час с най-модерните трендове и заслужават адмирации за това с каква всеотдайност работят върху проектите
и те са будители. Наистина така. Благодаря ви. И изключително съм горда и щастлива, че имах удоволствие през цялото време да съм в контакт с вас. И всъщност част от моята дисертация по история на украинско-български дипломатически отношения също стана благодарение на това, че вие ме вдъхновихте. И защо говорим днес за литературата и за нейното усещане за застрашена Европа през първата половина на 20 век? Има много паралели между този период и днешната наша реалност, а литература и като цяло изкуство винаги незамедлително са се откликвали на новите тенденции, винаги са реагирали и предусещали заплахите. И да, литературата е просто неделима част от будителския процес. И е част от противопоставяне с зло, и литературата е проява на живота, дори в периодите най-трудните и насложните, като военните времена. И вече от украинския сегашния опит може да кажем, че война като цяло подрежда правилните приоритети, катализира истинските ценности и фокусира вниманието върху най-висшата ценност, ценност на живота. И затова военна литература е много искрена и много точна в социалните анализи и диагнози. И според моя прочит на всички тези книги, които са се появили в рамките на проекта, те имат няколко измерения. Първо, те се носят чисто националния българския контекст в периода между две световни войни от миналия век. Другото измерение са новите открития за украинско-български връзки отвъд общоприетите и утвърдените научните дискурси в периода на съветско-българската дружба. И третото измерение, абсолютно това е европейския, евроцентристския контекст и позиционирането на украинска и българска литература в семейство на европейските литератури. И сега каня голям приятел на Украина, дългогодишен лектор по български език в Киев, доктор Марина Гергинова от Института по литература на БАН, да ни представи накратко и двата проекта България и Украина, културата на преломните, 19-21 век, и Светът от вчера, видян през катастрофата от 1939 година, усещания за застрашена Европа, културата и литература на България, Украина и Полша и Чехия. Заповядайте, Мария. Благодаря, госпожо секретар министър, Ваше превъзходителство, госпожо посланник, скъпи колеги, гости и приятели на този ново сформиращ се клуб, Българо-украински дискусионен клуб. Голяма чест за мен лично е, че началото на идеята да се създаде такъв клуб и да се постави, вие избрахте именно литературата. Литературата като един от най-сериозните посланици в полето на културата за осъществяване на контакти на различни нива и за създаване на едно изключително сериозно и вярно информационно поле, което през годините носи паметта за случилото се както през 9 век, така и през 21 век. За това аз лично съм много благодарна, че ни поканихте нас и като ръководител на два проекта, които стоят в основата именно преди 10 години, през далечната 2016 година, и не толкова далечната, може би, да се постави началото на един нов период
на оживени научни и културни контакти между различни институции, академични, културни, обществени в България и в Украйна. Бих казала, че днешното събитие бележи юбилей, т.е. има един юбилей от 10 години, посветен на активна работа в областта на българо-украинските научни и културни взаимоотношения. Благодарение на една широка мрежа, която имахме възможност да създадем почти всички, но особено в периода, когато бях лектор в Украйна, още тогава някакси ми се струваха драматични, съдбовни и важни годините от 2011 до 2016, буквално, когато бях лектор в Киевския национален университет. Тогава, благодарение на помощта на моите колеги там, тук пред мен виждам на доцент Олена Чмир, която е един от основните българисти в основата на сегашното образование и на развитието на българистиката в Киев. Благодарение на една широка мрежа, в която участваха както колеги от различните славянски държави, така и колеги българисти от университетите в Лвов, в Харков. Знаете, в Лвов има много силна българистика, литературна, в Харков има историческа българистика. Това бяха хора, които работиха в тези центрове по българистика, изключително самоотвержено. Години наред те поддържаха духа на българистиката в Украйна. Създаваха една култура, свързана с случващото се в съвременна България. И тогава аз реших, че такава култура трябва да бъде създадена и в България. Култура, която да може да вижда случващото се в Украйна именно днес, тук и сега, и да актуализира един важен пласт от нашето съвместно литературно, историческо и културно наследство. Тоест, постепенно озря идеята у мен в професор Михаил Неделчев, доцент Елка Трайкова, които често гостуваха в Центъра по българистика в Киев. Ние провеждахме доста разговори и в един момент така се роди общата концепция да направим проект. Така се създаде първия проект „България и Украйна. Култура на преломите“ в един много широк исторически времеви диапазон 9-21 век. Този проект започна 2016 година и завърши 2019 година и беше отличен от Българска академия на науките като един от изключително ползотворните проекти, не само със своите научни продукти, част от които виждате тук, но и с своята изключително активна политика на работа на терен и в двете държави. Така този проект съответно след това продължи в следващ проект, който наследи част от постигнатото, защото всички участници в проекта толкова се увлякахме, че някакси не можехме да си представим, че тази работа свършва. И така започна и втория проект, който вече имаше сайт. Доскоро виждахте сайта на този проект, който вече разшири и включи и други държави, други национални литератури, освен българската и украинската. Той се нарича „Светът от вчера“. Започва с тази прочута метафора, книга на Стефан Цвайг. Видян през катастрофата от 1939 година. Усещанията с едно подзаглавие, усещанията за застрашена Европа в литературата и културата на България, Украйна, виждате, че пак вървим заедно, най-напред с Украйна, Полша и Чехословакия. Този проект стартира 2021 година и тази година е последна от неговата работа. И двата проекта, съвсем накратко ще кажа, успяха да обединят и да създадат на съвсем ново, съвременно ниво отношенията между Българска академия на науките в лицето на Института за литература. Ние сме особено горди, колегите от Института за литература, че поставихме именно началото на тези на ново ниво
академични контакти. Разбира се, имало ги, има ги. Софийския университет има прекрасна украинистика. Тя наскоро бележи юбилей от 25 години. Просто това са колеги, които работят всеотдайно, много са работили, но ние като не украинисти, а като българисти и слависти, решихме, че можем да включим и да разширим тези техни контакти, този принос, който те бяха създали до този момент, с двата проекта, които надграждаха, усъвременяваха и привличаха към полето на украинската и на българската литература, към пресечните точки, които нашите проекти създадаха. Защото те наистина създадаха едни оси, създадаха едни пресичания тематични, концептуални, идейни, на много важни теми и проблеми, които са свързани с паметта, свързани с миналото, които показват ключови исторически години, как се отразяват и в двете литератури. И всъщност, както правилно каза госпожа Тертична, всъщност литературата е най-сериозният сеизмограф на случващото се в обществата, както в българското, така в украинското, в целия славистичен свят. И когато ние решихме отново да отворим архивите, документите и художествените текстове и да потърсим онези важни, пресечни точки между полето на фикционалното и полето на историческото, разбрахме наистина колко дълбоки са взаимовръзките между двете страни. Отново опитахме се да ги покажем чрез книгите, чрез научните конференции, които проведахме, чрез дискусиите. И аз се радвам, че ние отново сме в ситуация и в атмосфера на дискусия. Чрез работата с най-младите, с студентите, защото решихме, че изключително важно е опита на едно поколение учени, което включи хора от различни възрасти, с различна подготовка, с различна методология, с различен език и дълбочина на познание, да се предаде всичко това на най-младите. Затова акцентите ни в работата бяха с студенти от Софийския университет, с студенти от Киевския университет, от университетите в Лвив, в Харков, Пловдивския университет, Нов български университет, Благоевградския университет, в Търновския университет. Така че опитахме се възможно да включим студенти, колеги, учени, слависти, украинисти, българисти, да ги приобщим към нашето дело чрез работилници по превод, чрез подготовка на изложби, чрез различни дискусионни полета, за да предадем нашите разработки в един вариант, който да стигне до тях и да провокираме и да усетим пък какво е тяхното мнение за случващото се днес. Мисля, че тази ос е много важна между различните поколения. Да се надявам, че успяхме да я създадем, тъй като историята на двата проекта е богата, няма да влизам в никакви подробности, а се надявам вие тук да почувствате този климат, който успяхме да създадем, затворен в 10 книги. От тях 6 са готови, в процес на работа и подготовка са 4 книги, които ще бъдат готови в края на годината, надявам се. И тогава ще имаме голямото удоволствие отново да ви поканим, за да направим равносметка от финалната работа по втория научен проект. А сега ще ми позволите все пак да озвуча моите колеги, които бяха членове на проекта и които вложиха, както се казва, мисъл, чувство, сърце, дело, 10 години да работим заедно. Всъщност, ние създадахме едно голямо научно семейство в процеса на нашата работа. Защото това бяха не само изследвания, това бяха пътешествия, това бяха научни търсачества. Ние обиколихме почти цяла Европа и се радвахме на огромен интерес към нашите книги в академичните центрове, в големите университети, а също така и сред дипломатическите мисии. Защото се оказа, че тези два проекта провокираха интерес на една много широка общественост.
тъй като всеки успя да види в тях, може би благодарение на това, което сме направили, и да разчете невралгични въпроси, които ни вълнуват днес. Особено, разбира сме така тъжни и, както казва професор Неделчев, някак си станахме лоши пророци, когато започнахме втория проект. Влязахме в усещанията за застрашена Европа 1939 година, на вечерята на Втората световна война, и след ужасните събития, след нападението над Украйна, ние бяхме изключително така развълнувани от това, че наистина историята ни научава своите уроци. Нито интелектуалните елити, на които, както се казва в Светото писание, Господ е дал власт, за да управляват мъдро, постъпиха по начин, по който пише свещения текст. И за това сме изправени пред тази изключително ужасна сега ситуация в Европа. Колеги, посочвам, макар че след това ще дам думата, искам просто да откроя участниците в този проект. Професор Михаил Неделчев, една от основните фигури, концептуализатор от Нов български университет, доцент Елка Трайкова, дългогодишен директор на Института за литература, тогава, когато започна проекта. Те двамата са в основата и на двата проекта. Те са учените, приятелите, специалистите, които винаги са подпомагали работата и в това поле. След това с разбира се, различни хора се включваха в проекта. Искам да отбележа това са от Софийския университет украинистите. Те са едно ядро на нашата работа. Главен асистент доктор Райна Камберова, главен асистент доктор Владимир Колев, от младите главен асистент Лилия Желева. След това се включих, имаше едно прекрасно момиче, Мария Йоана Василева, докторанта тогава. В новия проект се включиха доцент Добромир Григоров, главен асистент Венеса Начева. Също така участва професор Маргарета Григорова от Великотърновския университет, доцент Мария Огойска и така нататък. Това са всъщност участниците, основните в нашата работа, както и, разбира се, споменах университетите в двете държави. Без помощта на колегите българисти в тези университети, повярвайте ми, нашата работа нямаше да има нито това качество, нито това ниво, нито пък ние можехме да направим всичките тези посещения, всички тези прекрасни пътувания, среща с украинските студенти и разговори върху различни теми и проблеми от нашите два проекта. И тук бих откроила българистите доцент Остап Сливински, който е член и на двата проекта, който е един от големите украински интелектуалци, учени, поети, чийто глас и днес звучи в цяла Европа, не само в Украйна. И за нас беше голяма чест, че работихме с него и продължаваме да работим. Дано има добра връзка и той успее да се включи днес в този разговор. Също така с тогава магистър на водач от Лвив, с българските украинисти, доцент Албена Ставенова, която е тук сред нас, с украиниста доцента Олга Сорока от Волския от университет, посочих доцент Олена Чмир, неизменен наш, така да се каже, гръб, както в Украйна, така и в България положил огромни усилия за развитието на българистиката в Украйна и специално в Киев. В нашата работа се включиха сътрудници от различни държави, от различни градове, като външни сътрудници. За нас беше много интересно участието на известни украински литературоведи и поети, като Олег Коцарев и Юлия Стахивска, които участваха в създаването и в консултирането на украинския поетически авангард, както и на българския поет и известен творец Мирела Иванова, не я виждам тук сред нас, която също оказа голяма помощ в българския поетически авангард, на Ана Працук и други. Така се реализира, целта на нашите проекти беше да създадем симбиоза.
симбиоза между различни нива, между различни творчески групи, между различни институции и дисциплини, за да можем да получим максимално най-широка картина на нашата работа, на това, което се случва в литературата, на това, което се случва в двете литератури. Бих казала, че към екипа от външни сътрудници се присъединиха учени от България, от Украйна, от Чехия, от Сърбия. Особено интересни бяха нашите международни научни конференции. И те наистина показаха нивото на работа, високото академично ниво на работа на тези два проекта. Така, за 10 години плодотворна работа, равносметката, както ви казах отново, е 10 книги, 6 антологии, 2 от тях виждате, и 4 сериозни научни сборници. За тези книги стои вдъхновение, сериозна и отговорна работа, проучване на архиви, библиотеки, много оживени дискусии, дебати, радости и, безспорно, и огорчения. Но и много, много удовлетворение от съвместната работа. Хиляди пропътувани километри, в които ни накараха да осъзнаем отново нашата заедност. Заедността на всички учени, творци, дипломати, на хора от различни професии. Всички заедно днес носим нашата отговорност. Всички ние сме едно тяло, един дух, една цялост, като граждани на единна Европа и на света. И най-вече носим отговорност за мира или за войната в този свят. И тук обръщам специално внимание на огромната подкрепа на дипломатите, както в България, така и в Украйна. Подкрепата на посланник Виталий Москаленко, колега, който подкрепи, тогава той беше на мандат, посланник на Украйна в България, който подкрепи изключително много първия проект на нашата работа. Разбира се, свързващата фигура, секретар-министъра Ана Тертична, наш колега, приятел, доктор, човек, който дава всичко от себе си за създаването на тези плодотворни контакти, както в науката, в политиката, в много широк кръг и сфери. И разбира се, дълбока благодарност на посланник Олеся Илашчук, която днес продължава на много високо ниво тази наша работа. Изключително сме благодарни от Института за литература от Българска академия на науките за тази подкрепа. Сега, за да въведа в атмосферата на нашите изследвания, ще ви предложа да ви прочита един текст от първата книга, т.е. първите 2 книги. Обръщам внимание, те са билингва, защото може да има специалисти в двата езика, за да видят колко професионално са направени и преведени 2 книги. Разбира се, те са явление, но с тях ще говори моята колега, доцент Елка Трайкова. Аз просто ще се опитам така да създам малко настроение, като човек, който е кандидатствал в надвис, чрез прочитането на... Аз съм си избрала от един раздел, който се нарича митофолклорен авангард. Имайте предвид, че това наше изследване, тази наша антология обогати и българската литература, защото въведе някои нови термини, нови понятия, свързани с разбирането на авангардите. И всъщност българската литературна наука, мисля, че получи едни изключително ценни книги, каквито са тези 2 антологии, и всъщност ние по някакъв начин обърнахме внимание в самата наша литературна научна практика върху текстове, които просто бяха забравени тогава. Така че откривателството беше взаимно. Ще ви предложа прочутото стихотворение на Асен Разцветников «Сватба». Слушайте се пак текстове на авангарда. Ах, гърмят на небето големите, тъмните тъпани, равнините горят и високо
и страшно над тях, като крави в нощта, като крави от блясък окъпани, идат облаци зли и потъват просторите в прах. И дълбоко звънят равнините и пеят клисурите, буйни сватби гърмят над злочестата черна земя. Аз съм тъжен жених, моя майко, и пламват лазурите, като мрачен пожар, като кръв, като вик на смъртта. Аз издигам ръка и ви каня с пъстрата бъклица, мои братя без път, мои братя с черни гърди, в неделя е тя моята сватба, елате ми с мъката и с страшната скръб на безкрайните стари земи. Като крави в нощта, като крави от кърви окъпани, над главите ни будят тъмни облаци, бавно пълзят. Ах, гърмете, земи, мои тъмни и огнени тъпани, моя тъмна съдба, моя сватба и весела смърт. А сега имам удоволствието да дам думата да ни въведе именно към тези изключително важни книги на украинския и българския поетически авангард един от основните изследователи, както казах в нашия проект, доцент Елка Трайкова. Благодаря. Ваше превъзходителство, посланник на Република Украйна в България, наша приятелка, поддръжник, човек, който активно работи за нашите културни каузи. Уважаема доктор Тертична, заместник посланник на Република Украйна в България, наша близка приятелка. С теб някога започнахме този проект Украино-български преглед, успяхме да съберем цялото издание, да направим авторска статия и през тези години да продължим да работим за общата ни кауза – приятелството и създаването на културни мостове между нашите народи. Мисля, че така, чрез литературата, науката, културата, чрез приятелството и близкото сътрудничество, ние можем да провокираме размисъл и в политическите елити, да накараме света да се замисли за това, какви избори можем или трябва да направим. Защо избрахме за тема на нашия пръв проект литературният авангард? Защото колкото и различни да са авангардите в двете страни, за това главен асистент Владимир Колев ще ни разкаже по-подробно, те са поезия на провокацията, поезия на бунта. Личностите, които ги създават, не са смирени, не са спокойни, не са лениви творци. Те търсят скандала. Те са хора, които искат да провокират мисленето, обществото, своето време. Не случайно нашият предговор започва с един разказ, в който ние така припомняме как Димчо Дебелянов, пътувайки със своята компания в един влак, разхвърля от прозореца на влака събраните пари, за да се осъществят една бохемска комуна, идеал именно на твореца Бохем, авангардист, пеейки с високи изнесени гласове и скандализирайки всички около себе си: не щеме ни богатства, не щеме ни пари. Това е с авангардните житейски жестове, които всички творци и от двете литератури неотменно, неотклонно и последователно спазват. Именно за това тяхното творчество не намира място в литературния канон и особено в годините на комунизма. Те стърчат от тесните му рамки. Те не се вместват в него. Едва сега, през последните десетилетия, и бих казала с една поредица от проекти, които Института за литература направи. Тук виждам нашия сегашен директор, доцент доктор Елка Димитрова, която създаде
така, проекта, който и до сега много активно се използва, издания, които днес са, бих казала, настолни книги при изучаването на времето, периода и поетиката на авангарда, българският литературен авангард. Ние успяхме да върнем авангардистката поезия, личностите на тези хора в българската литература. Нашата антология не искаше да бъде мека. Тя не искаше да бъде канонична. Нашата антология, това беше целта, която така отстояваше, която ние с голяма охота поехме от професор Михаил Недялчев, искахме да бъде провокативна като самия авангард. Да разказваме историите, да припомняме драматичните съдби на авторите, които са включени в нея, да разровиме първите издания, да се докоснем до онези текстове, които литературната памет беше загърбила или забравила, да се докоснем до онези произведения, които дори утвърдени творци някак си свенливо оставяха в периферията на своето творчество, защото канона на социалистически реализъм ги изтласкваше в онези сенчести, излачени пространства на забравата. Това трябваше и искахме да направим една автентична история на българската поезия, на българската литература. Разбира се, тя предизвика така, както е редно за авангарда, и дискусии, и приемания, и коментари, но ние се радвахме на това. Защото най-лошо е една книга, един текст, един проект да остане в полето на мълчанието. Ние търсихме и открихме провокацията. Говорихме за автори като Яна Язова, припомнена в съвременната българска литература със своите романи. Но никой не помнеше как в ранните 20-те години на 20 век със своите 3 стихосбирки Язове, Кръстове и Бунт, тя всъщност е една от най-радикалните авангардни български поетеси. Под знака на нейната скандална любов с професор Балабанов всички смятат, че това е тяхно общо авторство. Но всъщност тя е много ярък поетически глас. Тя е една достойна личност, която не се съгласява да прави компромиси след 9 септември 1944 година и да пише поеми възхвала на партийните вождове. И с това всъщност заплаща с живота си. Тези истории искахме да припомним ние. Това искахме да покажем като истинско лице на българската литература. Нашата антология, която много се гордеем, че е билингва, т.е. тя е на български и на украински език, с блестящите преводи, както вече доцент Гергинова спомена, на Остап Сливински, на доцент Оля Сорока и на една наша колега, която за съжаление отдавна не сме виждали, Надя Мивски, наистина чудесни преводи, които те направиха, успя да стигне и до украинските читатели. Те преоткриваха българската литература. Смятам, надявам се, че не греша, че няма много такива произведения, преводи и такива компактни книги, които да представят нашата литература в една близка като език, като история страна, каквато е Украйна. Чрез антологията ние създадохме мост. Мост на културно сътрудничество, мост на исторически литературни връзки, мост на приятелство между нас. И за това всички вас аз с удоволствие и с убеденост ви наричам наши приятели. Благодаря ви. Благодарим ви, доцент Трайкова, за толкова емоционално представяне. И сега даваме дума на главен асистент доктор Владимир Колев, той да си сподели моменти за естетични, провокативни трудности в превода на български език, текстовете на украинските авангардисти и всъщност
Това са изключително трудни времена и за Украина, и за България. И времена, които не са били част от историческа програма в учебниците. И тук е новаторство и на литературата, че чрез тази литературоведческа, преводаческа дейност всъщност говорите истина и за миналото. Заповядайте, доцент Кола. Благодаря ви, доктор Третична. Уважаема госпожо посланник, всъщност идеята, преди да тръгна да говоря за преводите и доколко те трябва да се съобразяват с времето, бих искал да споделя няколко думи за самата антология, която в действителност се придържа стриктно към правилата за всяка една тенденция, направление в авангарда и се опитваше по този начин да комуникира с българската, като смятам, че се получи един много активен диалог между двете книги. Точно от тази гледна точка всъщност за мен двете книги представляват едно цяло, защото енергията, идеите и бунта, както каза доцент Райкова, са водещото. Просто без значение каква е националността, общоевропейската идея за бунта, общоевропейската идея за авангарда, общоевропейската идея за промяната е лайт мотива на двете книги. Така, що се отнася до преводите, имах честта да работя с, смея да кажа, най-добрия преводач на украинска литература в България, доцент Албена Стаменова, и естествено с също толкова, не по-малко, също толкова добър професионалист, каквато е доктор Райна Камберова. С поезията се сблъскахме малко преди да създадем антологията. Бяхме направили един тематичен брой за съвременната украинска литература в литературен вестник. Така че не ни е литературният дебют, в същото време обаче версия абсолютно сериозно предизвикателство да се занимаваш с такива текстове. И най-важното да се опитваш да пресъздадеш настроенията, естетиката и концепциите, доколкото такива могат да се видят. Нека да не забравяме всъщност доцент Остап Слевински, който наистина се надявам да се включи, за да каже малко повече думи в процеса, относно процеса на съставянето на антологията. Аз от тази гледна точка ще говоря основно за преводите. Сега, преводите винаги са били пипкава, бавна работа, превода на поезия е двойно по-пипкава и двойно по-бавна работа. Това обаче не означава, че е труден. Особено когато превеждаш текстове, които създават настроение и които сами те принуждават да работиш и да работиш все повече. Никак не е трудно да се създава добър, качествен превод на поезия. Още по-лесно е, особено когато имаш и толкова добри учители, които всъщност са ти показали как да търсиш най-подходящите думички и най-подходящите фразички, за да се създаде една цялостна картина. Ако ми позволите, ще ви прочета една част от поема на един също толкова непознат в България, колкото непознати в Украйна автор Леонид Чернов се нарича той, или Леонид Малошийченко, каквото е оригиналното му име. Ще ви прочета един от епизодите в Харкив се казва неговата поема "Киносимфония", и я е озаглавил той. Епизод първи. Лъч от японското слънце. В Харков, пред Националния театър, след 11 нощем,
С жълтичко цвете в джоба броди романтиката на града. Вятърът с дъжд под очите, около Дершпанг вилнее. Къса със ледени зъби, мокър, отнесен плакат. В Березил се играе Микадо. Мирно прожекторът режи тръпнещо синьо сияние. Вихрено гали с лъчите си нежната фигура на Юн-Юн. Виждам с очите си да те достигна не мога. Ти си прекрасна, като че елхичка в лунния край ти растежи. Лъч от японското слънце играе с бедрата й. Сладко прославя цигулките оперна обич. Стига. Пълто, ръкавички, стига. Стас Гавра злодейска, стига злодейско подвеждане на симпатичните хора. Ще изгасят този лъжовен прожектор. Лъч на японското слънце. Кърпичката макияжна, румената Юм-Юм ще измие. И легендата за тази принцеса на кочияша с юздите ще каже: ах, в Церткома няма хубави финни чорапи. Стига. Стоя аз на ъгъла в Харков пред Националния театър. Там романтичната дама броди с жълтичко цвете. Надалеч ли достига лъчът на фенерите? Някъде в синята сграда тройно страстен фантазиор на билярда разцъква. В бара приятелят му и редактор отпаднало смучен арзан. В близост до перът червони трима писатели пушат. Заедно с известен художник, тема туберкулоза. Горе хрипти говорителят, слушам аз собствени стихове. Така, благодаря ви. Само исках да кажа, че по стечение на обстоятелствата Леонид Чернов умира също от туберкулоза през 1933 година, така че малко или много проведенчески текст. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Колев. Наистина всички автори, писатели, поети в тези сложни условия, изключително нестабилна геополитическа среда между две световни войни, води до това, че да, със съвременна гледна точка просто ужасяващо как се отрази всичко това върху човешката съдба. И техните думи звучат като апел. И сега, слушайки вас, тук сигурна съм, че аудитория и знае за застрелено украинското възраждане в рамките на сталинските репресии през 30-те години, заличен светът на украинската нация 33-та и 37-та година. И да, за ужасите на болшевитския терор информираха и първите украинските дипломати в София начало на 20 век, и това го има на страниците на Украинско-български преглед. А след това тази мисия беше поета и от украинските иммигранти, и от представителя на украинско загранично правителство професора Порощук, които в екипа в рамките на сътрудничество с български интелектуалци, в частност професор Нарнаудов, започна да издава списание Украинско-българските вести, където информира и за сталинските репресии, борейки се за независимата Украина, украинската идея до последните дни на своя живот. Благодаря ви. И сега колегите ми казват, че за съжаление доктор Сливински не може лично да се включи. Всички знаете какво се случва в Украина последните седмици покрай засилване на руските обстрели върху цивилната инфраструктура и бомбардировките миналата нощ. Електричество го няма в Украина. И Остап записа едно видеообращение. Сега ще имаме възможност да го чуем
и да адмирираме на неговите усилия за това, че продължава да популяризира Украйна и работи за украинско-българските връзки, въпреки на Студомор. Това е новия вид геноцид на руската съвременна империя. Може ли да включим Остап? Толкова сложна точно заради атаките на нашия печално известен съсед. Но ние работим, организираме културни събития. Точно вчера започнахме новия учебен семестър, издаваме книги. И сега ми е особено приятно да участвам в това чудесно събитие и да се върна с мисията си към един от най-интересните проекти, в което съм участвал през целия си живот. Имам предвид България и Украйна, култура на преломите на 19-21 век и в частност антологиите на български и украински авангард. Те станаха провокация за едно много интересно изследване, а по-късно и за едно истинско преводаческо предизвикателство, което приехме заедно с прекрасните колежки преводачки Оля Сорока и Надия Мискев. И сега мога да кажа, че след превода на българската авангардна поезия вече не се страхувам да превеждам нищо. Един уникален проект на книги Близнаци. Това са симетрични тома, които водят помежду си един много интересен диалог. Но интересно е не само това, което се случва в рамките на техния диалог, за което може да се говори дълго, но и това, което те демонстрират в по-широк от тях контекст. А те показват, че и България и Украйна през 20-те и 30-те години на миналия век са били на една и съща европейска вълна. Те са били Европа, а не са получавали хуманитарна културна помощ от някакъв далечен континент. И Европа също е била невъзможна без тях. И българските и украинските поети разговаряха на равни начала с Маринет и Бретон, с Тристан Цара и Аполинер. Тяхното творчество не беше копиране или подражание, но много дълбоко преосмисляне на западноевропейските авангарди, защото и двете ни литератури създадоха уникални за тях течения и концепции. Ние в Украйна често говорим за мечтаната европейска синхронност, която украинската литература е постигнала в началото на 20 век и за която тя после плати много висока цена. Знам, че и в България е било подобно. Названието на проекта, в рамките на който са създадени тези антологии, и се струва много точно. Нашите две култури са култури на нескончаеми преломи. И то не само през 20 век. Такава е била и остава цялата ни история. Следователно, междувоенното време никак не е било период на леко и свободно, жизнерадостно, естетическо търсене. По-специално в съветска Украйна, където през 30-те години сталинистският режим е извършил ужасни престъпления. Но и извън нея времената бяха тревожни и сложни. Сянката на миналата война се наслагваше върху сянката на предстоящата, която неумолимо наближаваше. Затова смятам за много логично, че следващия проект, в който имам честта да участвам, усещанията за свършена Европа, показва именно тази тъмна страна на времето, на нашето общо време. Мисля, че в рамките на това прекрасно събитие вече сте говорили и ще говорите за това колко тревожно е да осъзнаваш актуалността на тази тема сега. Европа за пореден път се оказа сама сред смъртоносни заплахи. Единствената утеха е, че за разлика от 1939 година, най-големите заплахи идват отвън. Следователно е необходимо да се обединим колкото може по-силно.
Въпреки всичко, вярвам в способността на историята и литературата да помогнат за подобряването на света и предотвратяването на катастрофи. Трябва само да ги четем внимателно, без илюзии, че нещо е отминало завинаги. Благодаря на всички прекрасни колеги от България и Украйна, с които имах и имам щастието да работя по тези проекти. Нашите свободни страни и нашата Европа са единственото бъдеще, което има смисъл. Благодаря и сърдечни поздрави ви, Украйна. Сега надявам се, че ще можем да чуем и доцент Олга Сорока, шеф на катедрата по славистика от Львивския университет Иван Франко. Тя е била дългогодишен лектор по украински език в Софийския университет, уникален преподавател, преводач и също радетел на развитие на украинско-българските връзки. Госпожо Олга, заповядайте. Чувате ли нас? Да, здравейте. Аз много лошо ви чувам. Надявам се вие да ме чувате поне малко. Чуваме добре. Чувате ме? Да. Здравейте всички приятели на Украйна. Много се радвам, че днес имам честа да присъствам на тази среща. Благодаря за поканата и благодаря за още една покана, някога отправена към мене от екипа на антологията на Авангарда. Това беше много голямо предизвикателство за мене и най-вероятно основно ще кажа днес за него. Това е уникална книга и се залових с превода на тази антология, частите от тази антология, първо като преподавател по български език, литература и превод. Като преподавател го приемах, като преводач го приемах. Тази работа беше много трудна. Имаше много предизвикателства. Написах по време на този превод, написах за себе си такава една негласна теория на превода, която кръстих с името на едно от произведенията, които превеждах, и произведението се казваше "Невъзможности". Това наистина беше едно такова много голямо предизвикателство да превъзмогнеш невъзможностите. Второ, което исках да кажа, приех тази работа и тази работа по превода на тази антология като човек. На 24 февруари, когато започна голямата война в Украйна, аз се събудих с усещането, че има някаква връзка с тази антология. И тогава я разгърнах и се сетих за едно стихотворение, което се казва на Теодор Траянов, което се казва "Балада на неопетите". Прочетох и това стихотворение, дори го публикувах във Фейсбук. Тогава, в този момент, разбрах силата на такива книги и това, че толкова навреме идват при нас и ние трябва да се учим да четем всичко това, да възприемаме всичко това, което ни се казва в тези книги. Защото с тях можем да предотвратим много неща. Трябва да сме много внимателни в тези времена и с такива книги. И да приключа с благодарности пак към тези хора, които се заловиха с този прекрасен проект, и с благодарност, че съм била малка част от него, и с благодарност към тези,
които в момента в Украйна пазят украинското небе. Благодаря на всички. Слава на героите на Украйна и България. Благодаря ви. Благодарим ви, госпожо доцент Сорока, за вашите изключително важни думи и за това, че подчертахте какво значение имат послания от миналото. Послания от близкото минало, което нас ни тревожи, нас ни подсеща и нас ни прави будни и отговорни за това, което се случва. Благодаря. Благодаря и нас. Благодаря от мое име, Оли, от всички нас, които те въвлекахме в това голямо приключение. И въпреки страховете ти, помня, се справихте прекрасно. И това остана наистина един фундаментална книга, фундаментален сборник, който се надявам да набира все повече актуалност, защото ето днес тези две книги, всички присъстващи тук и желаящи, можете да ги закупите. Те вече са извън опекунството на фонд научни изследвания, от който ние получихме някога средства, благодарение на чето финансиране, разбира се, направихме много, свършихме тази сериозна работа, направихме нашите изследвания и пътувания, но сега те вече могат и се продават, така че ако желаете, те са на издателски център Боян Пенев, моите колеги са там, виждате ги в тъмното и всеки от вас, който желае да се купи някои от тези прекрасни антологии, може да го направи. А сега искам да дам думата на един от, бих казала, основополагащите учени на тези два проекта. Това е професор Михаил Неделчев, чието концепции, чието опит, чиято прекрасна библиотека, уникална и единствена, съхраняваща изключително ценни издания, дето се казва от 19 век, може би по-стари книги днес, ни даде възможност, особено на български екип, да създадем тази прекрасна антология, българския поетически авангард, девизо да разгърнем някои книги, които ги нямаше дори в Народната библиотека. Професор Неделчев, заповядайте, защото той ще направи моста към втория проект, защото голямата идея за втория проект наистина беше на професор Михаил Неделчев. Благодаря. Уважаема госпожо посланник, Ваше превъзходителство, уважаеми дами и господа, колеги, искам да кажа, че ние не сме забравили Украйна. Не сме забравили, че нашия голям литературовед професор Иван Шишманов е бил първия посланник в Украйна. Това не сме го забравили никога. Както не сме забравили, разбира се, че Украйна стои в основата на българо-славянската, може да се каже, взаимност, защото от Киевска Рус започва всъщност разпространението на българската, старобългарската писменост, азбука и така нататък. За мен искам да кажа няколко лични неща. Аз дълго се приближавах към Украйна. През 1988 година имах огромния шанс Съюза на преводачите в България да ме изпрати като представител на честването на светите брати Кирил и Методий в Киев. Поисках да се запозная с един човек, чието текстове бях чел само в въпроси литератури. Поисках да се запозная с Иван Дзюба. Не знаех нищо за неговата история. Нищо не знаех. Срещнахме се и Иван Дзюба предложи да ме заведе на едно поетическо четене. Не помня кои бяха участниците в това четене, но тези млади хора, които четоха тогава, първо видях страхотния респект, който те изпитваха към Иван Дзюба. И разбрах, че това е някакъв необикновен човек. А след това самото тяхно четене беше уникално, защото те буквално пееха
фрапираха, казано по днешен език, и аз след това разбрах, че това е традицията на украинския авангард. Искам да кажа за нашите български приятели, че украинския авангард е по-силен от българския авангард и по-откроен. Той е по-изявен. Абсолютно по-изявен. Ние, когато съставяхме антологията на българския авангард, просто преодолявахме догмите, които бяха насъдени не само от социалистическото време, но и от други времена. И от предишни времена. Защото пренебрегването е и по-старо. Пренебрегването на тези авангардисти, на този авангард. Много се забавлявахме. Искам да кажа, че понеже доцент Марията Гергинова каза за моята библиотека, ние работихме най-често в двора на моята дядовска къща на улица Хан Аспаров, която е точно също къщата на Тодор Влайков и на доктор Кръстев. И там работихме в двора, като двете колеги, които не приемаха някои съвсем авангардни неща, отхвърляха някои мои предложения, които бяха доста по-авангардни, но но искам да кажа, че ние трябваше, за да направим този и първия проект, и втория проект, ние трябваше да сменим методологията на нашето литературно-историческо мислене. Ние трябваше да сменим цялата тази линейност, която е внедрена във всички нас, линейност на литературно-историческия разказ, да го преодолеем, за да разберем, че и в българската, и в украинската литература непрекъснато се случвали не само преломи, случвали се такива прекъсвания, при които сякаш литературата отново започва. Това е 1920 година. След 1920 година българската литература е сякаш друга литература. Това наистина е така. И всички колеги се убеждават в това. Това изисква друга методология, но няма в този чисто теоретичен въпрос няма да се спирам. Искам само да кажа обаче, че за да направим тези два проекта, ние трябваше да направим един особен синтез между политика, геополитика и литературна история. И бих казал и културна история. Защото не беше възможно ние да направим тези проекти без този общ социокултурен контекст, който ние създадохме. Ето тази антология, вие виждате, всъщност, т.е. тази монография "Светът от вчера", където ние с доцент Младен Влашки в началото направихме една голяма студия, около 70 страници, студия, която се казва "Поглед от Виена". А защо Виена? Защо Виена? Защото по наше мнение Виена е тогава, в 1935 година, е истинският център на Европа. Не Париж, не дори Берлин, който вече е нагазен от нацистските орди, не и Мюнхен, а именно Виена. Виена, защото от Виена тръгва това разселване на тези интелектуалци из целия свят. Това е едно страхотно чудо, което е отрицателно чудо, разбира се, защото книгата на Стефан Цвайг "Светът от вчера", която даде названието на нашия проект, тази книга е завещанието на Цвайг. Самият Цвайг не дочаква да види самата книга отпечатана. Тя е отпечатана за пръв път в Швеция. Самият Цвайг той не може да понесе тази гледка на озлочестената и поразена Европа. И въпреки, че е приютен щастливо в Бразилия, и въпреки, че пише книгата "Бразилия", която е щастлива книга, която е книга на щастието, книга, която представя начина, по който в Бразилия се осъществява този мечтан етнически синтез и културен синтез, той с своята съпруга се самоубива. Това е "Светът от вчера". Това е трагичната история на Стефан Цвайг, но не по-малко трагични са историите на другите големи интелектуалци, които тръгват от Виена.
от Виена успява да се спаси в последния момент великия психоаналитик Зигмунд Фройд. Самият човек произнася при погребението му в Лондон прощална реч и така нататък. Разбира се, самия символ, така да се каже, на монархическата памет в Виена, Йозеф Рот, той пък се пропива пак по същите тези причини в Париж и умира в Париж. Млад също. Гениален писател. И така нататък. Няма да разказвам тези истории. Знаете за приютените в Съединените американски щати, големи интелектуалци, не само писатели, не само философи, но и големи музиканти. Албан Берг, Шонберг и така нататък. Тоест, Виена от наша гледна точка е центърът. Центърът, който облъчва по това време. Не случайно във Виена дълго време са пребивавали Теодор Траянов, открития напоследък Караджов, който също е пребивавал във Виена, и още много други и български интелектуалци. С това дадохме старт на целия наш проект, с този поглед от Виена. Искам да кажа, че когато правихме този проект, ние не се стараехме да унифицираме съдбите на трите всъщност национални култури, които ние представяме. Това са българската, украинската, полската и чешката. Чехословашката, чешката. Тук малко е спорно, дали само чешката или чехословашката. Съдбите на тези нации са различни. Те всички са застрашени от това, което се случва и още повече от това, което ще се случи. Всички са застрашени, но по различен начин. Българите, за съжаление, в това време играят една глупава роля. За съжаление. Тоест, има наивната вяра, че по някакъв начин ще се измъкне България от цялата тази работа. Някакъв неутралитет, нещо такова, нещо замазващо. Разбира се, има големи интелектуалци, това са прозападно настроените интелектуалци, проангло-френско настроените интелектуалци, като Атанас Далчев, Константин Константинов и още редица други, които просто знаят каква голяма опасност дебне. Тоест българския разказ е драматичен разказ, защото по това време има и идеята за обединителната идея за България. Мита за царя освободител, така да се каже, е жив. Съвсем различна е съдбата на Украйна, на украинската култура. Тя е трагическа съдба. Вече беше намекнато за разстреляното възраждане. То е разстреляно. Цялата тази антология, ако я видите, те до един са разстреляни. Само 2-3 се спасяват, ставайки образцови соцреалисти. Но толкова. Другите са разстреляни, буквално, убити. Всички тези прекрасни поети. Съвсем различна е съдбата на Полша, както знаем. Полша е първата жертва. Първата голяма жертва. Разбира се, преди това с Аншлуса е пометена и самостоятелността на Австрия. Не по-малко трагическа, разбира се, историята е на Чехия, на Чехословакия. Не по-малко трагическа. Знаете, че Чехия е превърната в протекторат и така нататък, и така нататък. Тоест, тук наистина ние трябваше да направим един особен синтез между политика, геополитика, социокултура и литература. Тоест, макар литературата да е основното, което ни занимава, все пак ние трябваше да направим такъв синтез. И надявам се, в тези особено монографии, които ние създадохме, предстои да излезе втората част на тази монография, мисля, че сме направили такъв синтез. Никога не предполагахме, когато с Мариета и Селка, когато замислихме целият този проект, не предполагахме, че той ще стане толкова актуален. Самото название "Светът от вчера" днеска звучи из цял свят. Аз чух за няколко най-различни акции, които също по някакъв начин подхващат
този фразеологизъм "светът от вчера". Тоест, тази особена актуалност на Цвайг, на неговата книга "Завещание към човечество", наистина е нещо уникално и трагическо. Ние много се безпокоим за съдбата на нашия прекрасен колега Остап Сливински. Мислим го непрекъснато. В Лвив, където бяхме, в неговия прекрасен университет, католически университет, прекрасен университет. Разбира се, и в Иван Франко, естествено, в университета. След моето първо ходене в Украйна през 1988 година, когато аз се запознах с Иван Дзюба, аз разбрах какъв човек е той. Той по-късно стана герой на Украйна. Първия министър на културата на свободна Украйна. Академик и така нататък. Но се оказа, че той през 1964 година при първата прожекция на велик филм, "Сенките на забравените прадеди" на Сергей Параджанов, той е направил акция, която му заедно с големия поет, сегашния днеска големия поет Васил Стус, са направили една публична акция на съпротива срещу извършваните тогава репресии спрямо украински интелектуалци. Това им коства целият по-нататъчен живот. Отстранени, а Васил Стус умира в затвора от гладовка, от глад, от обявена гладна стачка. Ето такава е съдбата на украинците. Такава е съдбата на нашите украински братя. Те наистина са наши братя. И ние напоследък ходихме, благодарение на Марията, на това, че тя наистина беше толкова години беше лектор в Киев. Аз ходих също няколко пъти. Над 10 пъти съм ходил напоследък в Украйна. И много тъгувам за това, че днеска не можем да ходим в Украйна, че е сложно просто отиването до Украйна. И опасно, да. Искам тук да кажа, че ние с доцент Мария Огойска, които сме от Нов български университет, с голяма радост се присъединихме към този проект, който е ръководен от доцент Марията Гергинова, който е администриран от Института за литература, но това не са единствените наши български приноси за мисленето за Украйна. Излезоха книги, ние направихме една голяма конференция също за Украйна тя беше на Нов български университет и така нататък, и така нататък. Тоест, аз с отвращение слушам някои, които казват: "Сега какво да правим Украйна? Не можем сега ние заради Украйна да страдаме и така." Не, ще страдаме. Всички ще страдаме заедно. Това е наша обща европейска участ. Благодаря на професор Неделчев, който открехна на посоки и ни показа различни страници, различни преживявания, различни моменти, постави различни лични и общи акценти от нашата индивидуална и неговата лична работа, от срещите ни с Украйна, които вече са маркирали и нашите съдби, защото, както няколко пъти стана дума, тези два проекта някак си станаха пророчески, т.е. те потвърдиха отново, че литературата е силно дълновидна, пророческа, и че в нея наистина е вложена паметта за миналото и историята за настоящето и най-вече идеите за бъдещето. Извинявай, Марията, искам само това да кажа, че
Иван Дзюба, академик Дзюба, почина в нощта, в която този престъпен тип, президента на Русия, подписа указите за присъединяването на двете територии. А той е роден в Донецка. А в тази връзка имахме наистина една много продуктивна и последна среща, благодарение, разбира се, на неговата дъщеря, която е наша колега, която работи в Тарас Шевченко университета в Украйна, която е славист, която участва в нашите проекти, така че тя способства да направим една такава среща последно и тя беше изключително вълнуваща и интересна с професор Дзюба. Уважаеми скъпи колеги и гости, сега, понеже стана дума за тази балада на неопетите, предлагам да създадем атмосфера преди да ви дадем думата на вас, за въпроси, за коментари, да я чуем тази балада, за която говори и доцента Оля Сорока. Разбира се, ни чухме на украински текст от тази известна и разбира се много ценна с това, че е билингва антология, както на българския, така и на украинския поетически авангард. И сега ви предлагам текста на Теодор Траянов. Не спирай нощен вятър, над лъж и шир задухай, с надгробни песнопения, душите упокой, над нас злокобен бухал, из хралупите буха, а някъде чакали пируват с хищен вой. Нахлувай към равнините, надухай и повикай и всички по земята бездомни ветрове. Избрани тук, почнете опелото велико на всички нас, заспали по чужди брегове. Душите ни витаят над бойните полета и никога не могат от тук да отлетят. Ще в пъклената мъка на кости неопети до страшни съд Господен ще трябва да горят. Вдигнете тъмнините, о ветрове безбройни, звездите запалете пред чер иконостас, с благоговейна вяра и песни упокойни на Божията майка. Молете се за нас. Прозъницата страшна, сън вечен да премине, прахът ни да намери покоя осветен, небето да изтръгне душите ни невинни из обръчите черни на пъкления плен. О, пейте, вкупом пейте за вечното спасение, там ангелите горе подхващат Отче наш, а майката Господня с божествено смирение покрива равнините с небесния си плащ. Теодор Траянов. Преводът е прекрасен. Благодарим ви, госпожа Гергинова. И преди да преминем към дискусионната част от нашето събитие, искам да анонсирам, че работа на този клуб става регуларна. Следващата среща е през февруари. Датата ще знаете, ще обявим. Проследете нашата страница във Facebook Украинско-български преглед. Там ще публикуваме различни интересни материали. И тя ще се касае точно на популяризация на дейността на първите украински дипломати преди 108 години в България и техните архиви. А сега мисля, че всички участници на тази дискусия днес заслужават невероятни аплаузи за тяхната посветеност към проекта. Има ли въпроси? Коментари? Не видя. Не успявам за първенство. Добър вечер. Албена Стаменова, украинска филология. Колеги, аз искам да ви благодаря. Всъщност не за първи път присъствам на
представяне на работата по вашите проекти. Всеки път се възхищавам и имам порив да ви благодаря, но до сега никога не го направих. Аз искам да ви благодаря заради това, че вие направихте, вие колеги академични литературоведи, направихте стъпката към това да се, как да кажа, първо да свържете украинистични центрове, така да кажем, т.е. може би вашата широка литературоведска компетентност да не е била първоначално насочена към Украйна, но вие включихте, т.е. във вашето професионално развитие, но поради широките ви професионални търсения въвлякохте в орбитата си и софийската украинистика. И това за нас е голяма възможност първо да почерпим от вашия опит, второ покрай вас и ние да бъдем забелязани в друга светлина, различна от тази, в която ни виждат нашите студенти, да речем. Трето, защото вие дадохте поле за изява на наши випускници, студенти, сред които ето доктор Владимир Колев, но всички всъщност, нали, и Райна Камберова, и Павлина Мартинова, и кого изпускам? И Лилия Желева, разбира се, да. Преминахме и моя милост включително, аз говоря като човек, който е учил всички останали, затова не се включих, но за мен също беше много голям, как да кажа, опит включването в преводите на авангард. Не стига, че поезия ми е авангард и то за първи път сериозен опит. Нали? Това е тема на отделен разговор. Та вие също така, това, което особено много ме впечатлява е, вие създавате едни ракурси за изследване и създавате едни контексти, които разширяват нашите представи като, как да кажа, като хора, които се занимават все пак с наука. Аз, макар и езиковед, никога не мога да остана на страна от... Тоест никой не може. Какво значи езиковед? Като си езиковед, да не живееш на Марс. Искам да кажа, непрофесионално занимание с литература, т.е. никой не може да остане незабелязал разширяването на културния хоризонт, което преживяхме всички ние, които малко или повече сме причастни към украинистиката или въобще малко или повече сме причастни към някаква културна, хуманитарна проблематика, свързана и с литературата включително. Защото чрез вашите изследователски подходи и чрез областите, които изследвате, вие показахте, че ние всички сме свързани в този свят. Този свят, културата на този свят е за всички. Че няма изолирана литература или изолирана култура. Че ние всички сме продукт на своето време и на историята на нашата култура. И така хоризонтите, в частност, на украинско-българското културно и литературно взаимодействие се оказаха много по-далечни и много по-обширно поле за взаимодействие, отколкото един неподготвен
човек, читател, потребител на културна продукция би могъл да си помисли. И в този смисъл аз лично благодаря, че вие разширихте моя хоризонт мисловен. Благодаря за това, че вие разкривате това, което сте направили и давате възможност други хора също да разширят своите хоризонти. Благодаря за това, че поставяте и нашите студенти в един много по-широк контекст, в който много повече културните факти значат, отколкото беше преди 30 години, когато ние правихме своите първи стъпки. Така че, колеги, аз ви поздравявам и се надявам да продължите по някакъв начин тая, как да кажа, нишка, която сте подхванали, да я водите през лабиринтите на културната и литературната история и си пожелавам ние да успяваме да ви следваме достатъчно близко след вас по вашата нишка. Успех ви пожелавам за в бъдеще и благодаря за това, което сте направили до сега. Уважаеми колеги, аз не бих искала да прозвучи като един ритуален отговор на това признание, много високо колегиално признание, на тези чудесни топли думи, които доцент Стабенов отправи към нас, но аз бих искала да подчертая, че без колегите от катедрата по украинистика ние не бихме могли да се справим. Ние създадохме проекти, с които показахме, че можем да работим в екип. Колеги от различни академични институции, че между нас има общи идеи, че ние работим в едно поле, работиме заедно с мисия. И мисля, че тези проекти, този синтез между литература, политика, дипломация, академия и университетска наука, между превод и литературознание, са вложени в тези книги, в тези проекти и в тази вечер. Благодаря ви и аз, колеги. Аз съм Олена Чмир, моето име вече е било произнасяне тук. Аз съм преподавател по български език в Киевския национален университет Тарас Шевченко. Сега съм лектор по украински език в Софийския университет. Не ми чакайте, дайте да застана някак си так, защото... Да. Аз ще говоря за своите лични спомени, чувства, свързани с представените проекти. Честно казано, тези прекрасни спомени за нашето запознаване, за нашите срещи, за нашите обсъждания и за прекрасните резултати, антологията всъщност. Аз като дете първо ги миришех, после ги разгръщах и така. Това са книги с главна буква, но всичко това, вашите чести идвания в Киев, нашите идвания тук в София, нашите разговори, разходки по Хан Крум и с... Всичко това за мен вече е един свят от вчера. Защото Европа пак е застрашена, светът е застрашен и като мисля за това как литературата предвижда бъдещето, как осъзнава миналото и дали можем да извадим някаква поука от всичко това, не съм сигурна сега. Сега не съм сигурна, обаче сигурна съм, че литературата може да ни даде много важни примери, много важни исторически примери. Като си мислех за и авангарда, и за конференцията Култура на преломите, търсих най-важната дума и такава дума във всичко това за мен е
свобода. Творческата свобода, значи да предизвикваш предишното, личната свобода. В този сборник на конференцията аз писах за български писатели в Украйна през 20-те и 30-те години. За съжаление, таврийските българи, като си помисля за съдбата на тези българи, които в независимата Украйна са получили възможност да изучават родния език, да поддържат връзки с родните си места, от тези места, от които са тръгнали техните предци. Като си мисля за Бердянско историческо дружество, наречено на името на Мишо Хаджийски, който би могъл да стане таврийския Йовко, и като си лишени сме, лишават ни. Кой ни лишава от свободата? Значи всички български села в Запорожка област сега са окупирани. Никакво преподаване на български език, никакви етнографски музеи, никакви състави, няма го това. Българските писатели от 20-30 години са разстреляни, българско дело. Украинските авангардисти са разстреляни, както чухте. Тоест, свободата в най-широкия смисъл, това е като че ли една от най-големите и обществени и лични ценности на човека. И тъкмо сега се води бой, Европа пак е застрашена. Води се бой за тази свобода, за свободата срещу робството. Ако преценим свободата като добро, значи води се световния бой на доброто срещу злото. И няма да говоря за това каква роля играе сега Украйна в отстояването на европейската свобода. Предполагам, че на доста хора, на мислещи хора, това би трябвало да бъде ясно. Но като говорим за литературата, като говорим за това как възпитава обществото, на какво научава, ще споделя, че до 2014 година веднъж на 3-5 години препрочитах "Война и мир" на Толстой, веднъж на 3-5 години. От 14-та година не мога да погледна към тази книга. Не мога да погледна. Значи, в началото госпожа Търтична е говорила за деколонизацията. Какви поуки великата руска литература, на какво научава и своето общество, и изобщо какви идеи, за какво разказва тя. Значи, доста неща според мен, може би в рамките на нашия дискусионен клуб, трябва да се обсъдят, да се препрочитат и да се преобмислят. Това исках да го кажа. Благодаря ви, скъпи колеги, и дано един ден пак да се срещнем в Киев. Да. Благодарим много, доцент Чмир. Надявам се да се срещнем отново, защото и студентите ни чакат там, и колегите, и защото биха се радвали, разбира се, много, както винаги, на нашите срещи. И защото Украйна трябва да победи. И защото Украйна трябва да победи. И най-вече да има мир. Така че литературата е най-важно ние да си вършим работата, както многократно, когато започват бомбардировки или когато завият сирените и ние имаме заседания по нашите проекти и колегата Остап Сливински е на линия и ние чуваме това, което се случва в Лвив. И го съпреживяваме.
макар че той е там на място, а ние сме от другата страна на линията. Така че ние сме провеждали нашите заседания и в такава среда. И неговата, както и на доцент Чмир, неговата реплика към нас и неговото осмисляне на всичко е да си вършим работата. Така че ето това е нашата работа. Да изследваме литературата, да се справим с настоящето и разбира се да сме внимателни към думите, защото думите произвеждат войната или мира. Скъпи гости и колеги и ваши превъзходителства. Извинете, искам думата. Добре, заповядайте. Това ще да кажа, ако още някой иска думата. Виждам, че тук няма нито един историк. Благодаря на посолството, че ме поканиха във Вайбъра и аз нямах търпение да присъствам на тази среща. Моя поклон пред литераторите, които са направили нещо изключително. Само погледнах съдържанието на двата тома и особено този, който е с обзорните текстове и наистина това е епохален труд. Но аз ще ви кажа като колега историк, като професор по история в историческия факултет, като автор на много, като съавтор, разбира се, на десетки учебници по история след 1993 година, преди това също на някои учебници. И малко съм се докоснала и спорех с всички, които в началото на тези събития оспорваха правото на Украйна да бъде самостоятелна държава. Защото аз работих години наред с Иван Шишманов, с неговата културна политика, с българското историческо образование в царство България и в една конференция, организирана от украинистите на нашия университет, направих един доклад за основоположника на украинския национализъм, който и за 2-3 години е един първокласен преподавател в нашия университет, още в 1892-3. За съжаление, болестта много рано съкращава живота му и той не може да остане повече в българска наука. Но публикувах една студия за публикациите, неговите публикации, няма да казвам името, защото всички го знаят, в сборника за народни умотворения. Той е прекрасен учен, той е изключителен учен. И сега, като слушам всички тук и всички тия хубави неща, които са свършени, имам въпрос, ще си позволя към посолството. Какво правят колегите в посолството, за да искат от нашето министерство в програмите по история за нашето, за българското училище, какво място да се отдели на историята на Украйна? Вече няколко години имаме историята на Пухи, история на Украйна, преведена отдавна и на български език. Човека беше и тук и беше много интересно участието му в тази дискусия, която се проведе в Софийския университет. И вие, мадам, бяхте на първия ред на тази дискусия. Но мисля, че е крайно време историята на Украйна да бъде обособена като акцент в българските учебници. Така че ще ви бъда много благодарна, ако направите някакви елементарни постъпки. Професор Радева, благодаря ви за този коментар и от името на посолство високо оценяваме вашия личен принос в изучаване на украинско-българските връзки. И смея да ви уверя, че след началото на руската агресия от 2014 година украинското посолство, украинската държава отправят редовно молби към
българските правителства и министрите на образование, които бяха през годините, с молба украинско-българските връзки и мястото на история на Украина да бъде отразена в програмите по общо средно образование. Но този въпрос следва да обърнете към Министерство на образование. Те са адресати, не посолството. Защото това е част от националната политика и част от преосмислянето и част на промяна на историческия дискурс в България от постсоветско-центричен към европейско-центричен. И тези наши усилия с покана на видните украински историци, вие споменахте професор Плохий, но то не беше само той. Преди това ние поканихме председателя на Украинско-българска комисия на историците, професор Ирина Матяш, която е изследовател на Иван Шишман, тогава се запознахме. Също така поканихме и професор Игор Жалоба, който имаше редица лекции в университети в България тук. Той, между прочим, е ветеран. Завърна се след 2 години прекарани на фронта. И продължаваме този проект да популяризираме новите знания, новите европейски подходи към проучването на история. Самата съм доктор по история и правим всичко възможно да обединяваме историци с новите възгледи и новите подходи. И разчитаме на вашата подкрепа, понеже нашите усилия очевидно не сте достатъчни. Благодаря ви. Всичко е особено наложително. Абсолютно. Не се ли променят учебниците? Не знам до кога ще продължава незнанието и невежеството. Не съм специалист в момента. Казвам се Ирина Сърдарева. Съм любовна емигрантка. Съм 50 години вече в София. Вярно. Но моето шапкарско ателие, влизайки българин, винаги научава какво значи Украина и какво значи България за Украина. Защото за мен това беше откритие, наистина в съветската литература липсваш тези истории. Така че при предлагане на всяка шапка разказвам история на Украина, че всъщност между български и украински има 67 общи корени, а между руски и украински само 18. История ни е много силна. Заедно. Надявам се, че следващи години ще бъдем заедно и ще победим. Слава на Украина! Благодаря на всички, които работят по въпроса, защото това е отворено сърце. Поклон! Благодарим ви и ви чакаме на следващата среща през февруари.